Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще направим едно видео без никаква обработка. Просто искаме да видим дали можем да го направим. Какво ще има в видеото? Това, което ми се върти в главата до момента е, че, както виждате, извадил съм си хлебопекарната и ще направим един домашен хляб. Днеска съм почивка, Миро го няма, цял ден ще обработвам видеа, така че ще направим един хляб и после ще направим разходка из градината. Диди иска да прави хляб, обаче ще берем домати, така че отиваме в градината, защото първата зимнина ще бъде направена днес. На път към градината, само да ви покажем как изглежда нашата круша днес. Вече няколко клона се счупиха от тежестта на крушата, но се надяваме другите поне да ги задържи. Както виждате, на много места се червенее в градината, затова сега всичките домати ще бъдат обрани, за да могат нагоре да си растат, цъфтят, зреят и така нататък. И в същото време ние да си затворим няколко шишенца, известно количество за зимата. Ще започна с ръгбито, защото той е доста по-издържливо, отколкото розовата магия и биволското сърце. Така ли е, че розовата магия и биволското сърце ще ги оставим, защото утре чакаме гости и все пак да се похвалим с нашата реколта. Така че, действам! Аз искам да покажа отблизо за какво става на въпрос на нашите доматки. Ето. Това тук е след като вече сме обрали една касетка. Ето. Ти доволна ли си? При положение, че от един ред ръгби се набра една касетка, голяма касетка, мисля, че някаква да говоря повече. Ще изтеглим ли? Еми да. Първото ни бране. Ами да, не това е първото, да е първото заснето. Да. Добре. Еми да, ето, тук долу има други. Ето, приятели. Ето, само ръгбитата. Ето. Тези тук са готовички, мисля. Да, да. Късай, ако искаш. Еми, как да не искам? Ето. Оп. Перфектно домашче. Дори това да е, което ще консервираме. Аз опасявам, че шишетата, които имам подготвени, няма да стигнат. Нали и аз. А те са някъде около 50 шишенца. Тук имаме някакъв розов ли? Какъв е той? Не знам. Това не е ръгби. Не, това е розов. Да.
Ето там, там. В тревата ето този хвощ. Трябва да се извади. Полски хвощ. Това е въпреки тревата. Въпреки тревата. Въпреки нашите никакви усилия към тази градина. Ето тук виждате обаче, че когато ги пече директно слънцето, не изглежда толкова добре. Имам птиченца, които кълват, но абсолютно няма никакъв проблем. Има и за птичките, и за животните, и за всички. Ето примерно едно доматче. Как изглежда доматката. Горе-долу. С добри размери, така да кажем. Ето тук. Имаме друг. Само че аз не знам. Ето тук се вижда примерно колко още е мокро, където има трева от капковия маркуч. Как е мокричко. А в момента е един и нещо. Един и половина ли? Два часа ли? Два часа някъде, да. Да, ето още доматки, още доматки, още доматки в нашата трева. Гледайте какво е това с тревата. Тук имаме чипс. Тук имаме още доматки. Листата не позволява да се фокусира много добре, но има ето така, ето. Трябва тъмнел да направим за видеото. Не знам дали чувате, обаче се кани да вали. Чакай да покажа надолу градината. Ето. И тук имаме озрели доматчета. Там имаме озрели доматчета. Там имаме озрели доматчета. Абе, тук тия дни всичко ще стане. За пипера ще чакам тебе. Сега идвам да ти помогна. Айде. Батерията беше паднала. Любов моя, знаеш ли какво искам от тебе? Какво? Искам да ми покажеш колко домати си изкарала от твоята необразцова градина. Който трябва и гледа, ще разбере за какво говоря. Поздрави между другото. И втори път да не се излагаме така в интернет, ако обичате публично. Не... Според теб едната касетка колко тежи? Но много тежи, имаме кантар, можем да покажем колко тежи. Ами хайде ето. Предлагам да го направим, като колко е тарата на една касетка. Човек, ще свалим 5 кг, няма никакъв проблем за тара. Така, добре. Ето, една касетка голяма. Втора касетка голяма. Втора касетка. Той са по-големите. Трета, четвърта, пет. Скромничко. Скромничко, пет касетки, ето така. Пак казвам, от нашата необразцова тревясала градинка. Ето, доматче, та дрънка. Е, ти показа ето. Пак най-неогледното доматче. Е, ти какво искаш да не завидят ли? Не бе, просто е тук. Даже се е пукнал отколко е озрял. Не е единственият между другото, който се е пукнал. Чакай, не фокусира. Добре. Ще теглиме ли? Ще теглиме, обаче трябва да вземеш въженце, за да може и така да го прекараме от тука. И... аз мислях за кантара, той е нашия. Е, не дай с този другия да... Е, какво ще ти въженце, де че издържи тази касетка? Ами тука, как ще го сложиш? Добре, айди, сега ще ви да измислим някакъв начин да ги протеглиме. Сигурно си имаш въженце. Имам, да. Айди, ти е за кантара. Така. Приспособихме измерването,
Да. Вдигай. Сложили сме и две летви, за да може да тежат повече, нали? Но ви разрешавам да си извадите колкото искате. Колко е? 22 и 370. 22. Добре. Мериме. Следващата. Искам да е наживо, защото после да не кажат, че сме прехвърлили от скъсетка в една скъсетка. Да, да. Така че не трябва да има съмнение за измама. Така. Пак слагаме това. А междувременно заваля. Да, точно като си ги обрахме. Ох! Чай, ще се тъпа досна. Не измислих ли да го изтегнем професионално? Да. Е, не, чакай. Какво става? Чакай. Остави го. А, сега трябва да го вдигнеш. Оп! Колко? 10, 11. 11 и 500. 11 и 500. Не ги броя. 22, 11. 33. Добре. 33. Чакай. Ще издържат ли тия късетка? Еми, пълен ще ги правим на сок, тъй че... И да ги стъпва, викаш не е проблем. Да. Е, добре. Това е първото, само да кажем. Предстоят поне още 2-3 такива. Това е първото за консервиране, иначе ние си берем за хапване. Да, да. Така. Натискаш първо голямото копче. Не, бе, то се налидало. Да. Добре. Ето бе. И тази 10. 13 и 600. 13 и 600. Уху! Добре. До тук колко станаха? 20, 30, 40. 40? Кантарчето. Аха, да нулирам, разбрах. Да. Дванайсет и половина. 52. И тук ще има поне още 20. Сега ще видим. Ме тежичко си. Еми 70 кило. Ако да кажем, че е почти на... Ако кажем, че примерно килото е литър, около 50-60 буркана ще направим. Или? Сега го обърни в шишенца от 330. Сега това ме еде, защото аз искам да ги са в шишенца от 330. Даже може и от 250. Ми 100 шишета със сигурност ще има, аз се опасявам, че гъста няма да ни стигне да го сварим. Да, ама ние не живеем в Тимбукту, ние живеем тук до гастанцията. Така че, като свърши, палим колата, отиваме и си пълнеме газ. Така. Така. Давай 5 минути мерене. Давай! Оу, той тежи. 20. 20 кг. Да го закръглим. Добре. Нагоре. Еми 70 кг. Сега вали в момента да вълка, че искаме да покажем и чушките, ама ще ги покажем в някое друго видео, не е драма. Имаме малко тикички. Добре, аз предлагам да сложим хляба все пак, да. Защото не почва да ми прави, става гладничко. А ти трябва 3 часа за него. Ами трябва 3 часа за него.
все още, Миро, нямаме ток в лятната кухня. Не, че не мога да дръпна една макарка до там. Не, тук ще действаме. Но добре, хубаво. Ще действаме тук. И с доматите ли ще действаме тук? Еми да, ето я мивката. Ето я масата, вадя блендера, една кофа ще си измия, слагам. Може да пуснем и лайфче направо. Е, как ще смелим хубавите домати. Видео. Видео ли? Видео. Еми добре. Защото за лайфа трябва да съм тук, а пък аз имам да обработвам. Ела да покажем, тъй сме направо на живо. Искам да ви покажа защо няма видеа. Защото дидинцето, когато не обработва видеа, той снима видеа. И сега само грубо искам да ви покажа за колко часа видеа става въпрос. Които трябва да се обработят, които те първо започваме да обработваме. Къде е таймлайна? Така, ето го таймлайна. Това тук са 14 часа. Тук са 19 часа. Ето тук отиваме. Зумни ли, не става така. Да, отдалече малко. 21 часа и 25 минути. Дигенцето. 21 часа видеа, приятели, ви предстоят да гледате и да не кажете, ето примерно сега ще ви пусна, ето тук предстои навеса, малко да ви дам така свежа информация, навеса, улуците, обшивка, тук Миро еде нещо, тук Любчо носи някакви работи, тук Кали се радва на някакви цветя, тук имаме вече лятна кухня, която предстои да видите, тук продължаваме с навеса, вече има улуци, навеса, така, тук някой ще го видят, някой няма го видят, защото да, нали знаете, ние сме скъперници, всичко правим за пари. И така, шахти, махти, чака, че той направо му съзия къл. Оп. Тук пак правим нещо с Миро. Тук копаем багери, магери, дренажи, мерим. Това ми е шкафчето за лятната кухня. Съжалявам, ама компютъра, виждате какво му се случва. Това е мешкембето. Много е секси. Продължаваме нататък, какво следва. Ето го навесчето, вече има някакво осветление тук. Там горе го завърти с... Тук има още осветление, философства. Тук имаме мляко. И гледайте си. Тук Калина взе, че изчисти най-сетне, след 5 години един хладилник. Ма горе-долу само това. Не възлагайте много големи надежди, един хладилник. Тук е, сме... проксмукачката, нали, да я покажеш. Кое? Проксмукачката. Не знам дали е тука. Така, тук сме с Миро, пазаруваме тръбички, това онова. Тук записвам някакъв разговор. Пак покупки, пак тръбички, пак дупки, пак... И пак, и пак, и пак. Вече лятна баня. Ей го дей, Мирко. Пак да ти кажа, че нямам осветление в лятната кухня, не знам що, къде ходиш, какво правиш. Ама ела да ти дам домати, има много за тебе. Така, тук правим някакви работи, вейката, мейката, тук снимам Кали като папарак. Тук вече лятната кухня има и една лампа по средата, която свети. Какво ви очаква? Тук часът е 9.56 на 17 юли, а ние вече сме 8 август. Трети. Да, трети, извинявам се. Днес ли ще го обработиш това видео? Това ли? Да. Еми, ако ми разрешиш. Разрешавам ти как? Тук съм аз, брадясал, тук е Миро гол, тук идва един камион, чакъл. Още чакъл. Дупка, платна. И предстоят, приятели. Тук съм пак по бикинажи. Който е със слаби сърца да не гледа. Който е със слаби сърца, сега е момента да се разабонирате. Ем ще спестите някой лев, ем ще спестите инфаркта, като ме видите гол. Така че, тук Миро философства нещо. Тук аз не мога да разбера какво ми говори. Тук с жена ми философстваме някакви работи. На 16 час сме. Тук аз с Барборя. Ето ма колко съм красив. Тук са съседите с... О, тук да! Любимата ми. Пусни го това. И това, еди ще пусни малко фандък. Добре, предстоят. За чушката ли си, браво! Сиянка хапва сиренце с чушка.
Ето го нашия домат. Не знам дали сте го виждали, ама ако не сте, ете да го видите. Ето. Продължаваме. Тук Кали си реди нещо и си прави кутиска. Да, сега ще покажеш какво е това. Да. Някой ти звъни в момента. Съседа ми звъни, обаче сега не мога да говоря с него. Айде де. Добре, продължаваме нататъка. Тук Калина е видяла, не знам какво си видяла. Тук тя бърбори нещо. Тук е прахосмукачката. Да. Та след това видео може още да не гледате. О, ето, прахосмукачка. Тук чистиме релакс зоната, сложили сме оградка. Ето, чистиме с прахосмукачка. Ето, Шишо, ще пусна, то няма как да не пусна. Ето, релакс зоната вече се чисти с прахосмукачка. Поне веднъж годишно, де. Продължаваме нататъка. Тук ми е кафенцето. Тук орех, морех. Тук сме с Миро, пак някакви тайни записи правиме. Тук търся един пресостат цял ден. Ужас, ужасен ден. И така нататък, и така нататък, и тук има, какво има, още търся през устат. И тук най-вероятно философствам някакви работи. Тук най-вероятно аз съм намерила това, което трябваше да се смени. Да. И тук сме very happy. Чакай. Та така. Предстоят, приятели, много яки видеа. И трябва днеска да организирам целият този видеоматериал. За да може кака ви Калинка, докато я отпуска, да започне лека по лека да режи, да ви дава, да режи, да ви дава, да режи, да ви дава. А ти си изми ръцете сега с мене. Да, тъй че ако няма видеа, не Дидо, що няма видеа, защото Дидо е на обекта и бъхти като животно всеки божи ден. Когато не е на обекта, пак бъхти като животно всеки божи ден. Тъй че, за да помогнете на Диденцо да бъхти по-малко, абонирайте се, дайте 10 кинта минимално. Е малко повече време ще прекарате в нашата компания. Ще може да научите нещо. Не може, ами ако гледате и се записвате, наистина ще научите нещо. Неща от реалния живот, едно към едно. Как се случват в реалния живот при нас. Нали? Защото при вас може да не се случват така, ама при нас ете така се случват. Тази сутрин помниш ли какво ти казах, когато започваме това видео? Че ти казах, че ще говориме 30 секунди, спираме и следващ кадър. 30 секунди, спираме и следващ кадър. Значи не можем. Но вижте кой имам тук. Имам спирачка за видео. Така че... Така. Това освен спирачка за видео е и пускачка за видео. Така че бързо ще запишем тази рецепта, която вече има в TikTok. И гарантирам, че работи. Сега бъркам си в джоба, вадя си телефона и намирам рецептата в TikTok, за да видя в каква последователност трябваше да се сложат нещата и после повтарям и да, показвам ви. Така, тук съм сложил 2 супени лъжици олио, 1 супена лъжица ябълков оцет и 1 супена лъжица кисело мляко. 300 грама леко топла вода. Първо слагаме течните съставки. 300 грама. Не е много топла, но такова такова. Така. И сега между 500 и 570 грама брашно. Една суха мая, 7 грама. Да. И после ви казвам какво правим. Наливаме си бира в съдчето, в което си сложили водата. И правите на здраве със съпругата. Тя седи и гледа как и готвите и се радва много. На здраве. Така, след 20 минути търсене на кантач, за да си отсея брашанцето, не можем да го намерим. Затова ето го кантара, с който се теглят прасета. До 100 кг. До 180 кг. Значи кантара за големите прасета ще свърши работа. Значи да кажем, че да ти кажа само, че не отчита въобще това, купата, този кантар. Служи два пепелника отдолу. Служи кутията с видите. Добре. Хайде бе, събуди се. И
кутията с видите ни отчита. Ето, аз пък много модерен ще дойде. Ими не. Така, няма да стане хляба с кантара за прасетата. Ще си търсиме другото кантарче, спираме видеото. Така, кака ви Калинка измисли това. Това верно мери и грамове. Тара ли съм фанала? Да. Еми, спомни го, тук темото да слагаш лесно бе. Добре. 570 грама. Ай! Какво? Е, нали трябва да го сееме? Трябва да се пресява това нещо. Абе, любов моя, как ги мислиш тия работа? Значи не може да измислиш къде е скри кантара. Скрива съм го от себе си. Виждам. Ама сега трябва да му хванеш тара. Сега? Със ситото ли? Да. Добре, айди. Така. Еле бе. Там има едно копче пешетари. Да, масна съм другото. Добре, давай. Колко една лъжица? 30. 15 грама я. Той защо не се мърда? Заключа си го нещо. Мамка му. Така, почваме от начало. Дай да видим. 40 грама. 90, добре. 100. Е, все пак го измисли, не? Добре, чака да го пресеем това или не? Не. Мерим го цялото и тогава ще го сееш. Ама трудно става, като е пълно. Това брашно, какво е тип 500 ли? Да. От вредното. И да, ние затваряме кантар за прасета. Колко стана? 500 и 60. Стига! Не! Не! Между 500 и 60, даже с 500... Добре, махай кантара, сега ти покажа. И ти почваш и въртиш. Дай аз да ти покажа на тебе. И ти, няма такова сеене. Ахи бу, бу, прави се и така. Джангара джунгара, джангара джунгара, джангара джунгара. Аз съм бил хлебар, ще ми вярваш на мене. Браво. Добре. Сега целта на това пресяване е не да се отсее от буклуци, а да се обогати брашното с кислород, защото то си е пресято, смисъл няма буклуци в него. Така. Сега изсипваме брашното тук. При водата, киселото мляко, оцета и олиото. Изсипваме. Сега слагаме една супена лъжица сол. Къде е солта? Ето я, пред теб има две солници. От тук ли взема? Да. Добре. Една супена лъжица сол. Много е. Много? Се тая, колкото толкова. И половин супена лъжица, опса, захарче. Не слагаме много захарче, малко захарче. Преди толкова се бях заребил, докато търсех тази рецепта, че знаех защо слагаш сол, защо слагаш захар и маичка, пак на доктор Йоткер, не е реклама, ама такава има вкъщи, 7 грама. Първо слагате мокрите съставки, после слагате сухите съставки. Когато го правите на... костатка. На хлебопекарна. Така, отворих пакетчето, котките се скараха вече помежду си, изсипваме го и го слагаме в хлебопекарната. Малко по-късно ще ви покажа какво сме направили. Дано да се получи, отдавна не съм правил такъв хляб. Хлебчето вече е в хлебопекарната, печеме на 9-та програма, която е 3 часа и 10 минути. Цъкам. И отивам да обработвам видеа.
Любов моя. Хората искат прясни видеа, а ти не си готова. Как да пусна видеото, като ти не си готова? Ей сега. Какво сега? Пускаш видеото. Сега продължението след малко. Сигурна ли си? Да. Добре. Какво ще има в продължението? Продължението, рецептата за доматения сок и защо се спираме всяка година на тази изпитана рецепта. Може би в моето семейство повече от 50 години се прави това нещо, ако не и повече. И няма нещо, което да е по-консумирано от доматения сок. А вече и в нашето. Добре, само да видят колко е актуално видеото. Нали искате актуални видеа? Ето тук сега само ще надникнем лекичко, за да видим хляб ще има ли до вечера. Оф, тасва. Добре. А тези домати съм ги отделила, за да се охладят. Утре вече ще са много наситено розови за салата. Да, тези домати са за салати, за съседите, за Петър, за Тахо, за Миро, за Люси. Тези също, в смисъл, погледни, това е розов домат, просто се е напукал. Да, хубавите домати ще ги оставим за консумация. Да. На Жеко трябва да занеса. Така че очаквайте втори епизод на това видео. Ако ви е харесало, дайте лайкче, коментарче и каквото там се сетите друго. Или бутона Thanks. И само преди да сложим край на това видео, да благодарим на членовете, които ни подкрепят финансово. В момента няма време да ги изброяваме, защото бързаме да обработим това видео, но за тях предстоят много яки епизоди. Извиняваме се, че един месец нямаше видеа, но те първа започват. Ай. Нямам търпение. Чакайте второто видео с нетърпение. Коментирайте и лайквайте. Чао!